Много често се чудим какво всъщност е животът и дали изобщо има смисъл. Нека приемем, че това е едно пътуване с влак. Преминава през различни станции, които са етапите от нашия живот. Опитваме се да се наслаждаме на това пътешествие, но не винаги става. Без значение дали сме сами или заедно с приятели, всеки един от нас се стреми да намери своето място в празния коридор на живота. Започваме това пътуване от нулата, без определен план или насоки. Въпреки че пътят пред нас може да е труден, различен, неприятен и непознат, ние трябва да го изминем, за да достигнем до по-хубавото място, което така силно желаем. Всяка стъпка, въпреки своите трудности, ни приближава до истинския смисъл на съществуването, където можем да намерим радостта, любовта и смисъла, които търсим от самото начало. Понякога пътуването може да е бавно и изпълнено с предизвикателства, докато в други случаи то може да бъде бързо и напрегнато. Това ни дава възможност да се справим с почти всичко, докато пътуваме. А по време на това пътуване допускаме грешки, но животът като че ли изобщо не ни чака. В тези моменти чувстваме, че сме оставени назад, сред тишината и самотата, а времето стои неподвижно, като щупен стар часовник. Няма никого, нищо не се случва, не се променя. Седно чакаме нещо на една празна гара, където никой няма да дойде. Тогава самотата става наш приятел. Става единственият ни спътник в този изоставен свят на едно замръзнало време. Но дори когато няма кой да ни посрещне, нека се сетим, че времето никога не спира и никога не чака, а нашето пътешествие все някога ще приключи и ще трябва да поемем по нов път. Във всеки край на нашето пътуване се крие ново начало, нова възможност за откриване на света около нас. Защото всяко заминаване на влака е като затваряне на една книга и отваряне на друга, с нови приключения и предизвикателства. След всички тези изпитани чувства не бива да се отказваме, защото всички сме избрали да поемем по пътя на живота. И след всички тези изпитания не бива да забравяме откъде сме тръгнали.